професионални успехи. Да намерят добра работа и да израснат в кариерата е важна част от живота на много хора. Ако искате да постигнете професионален успех, променете начина, по който мислите за работата си. Няма как да ви е приятно на работното място, ако мразите това, което правите, или не можете да понасяте началника си. Много от вас правят такива ужасни утвърждения всеки ден. Ако мислите така, няма начин да постигнете успех и повишение в службата. Ако искате служебното ви място да е източник на радост за вас, променете мисленето си. Аз, например, твърдо вярвам, че човек трябва да си върши работата с любов, за да има успех. Започнете с настоящата си работа. Кажете си, че е просто стъпка нагоре, към желаната от вас по-висока длъжност. Вие сте на тази позиция заради личните ви убеждения от миналото. Може би сте наследили мисловния модел на родителите си относно кариерата ви. Няма значение, можете да го промените сега. Благословете с любов вашия шеф и колегите си, работното си място, сградата, в която се помещава, асансьора или стълбите, мебелите и всеки посетител. Така насищате съзнанието си с любов и разбирателство и околната среда ще ви отвърне със същото. Никога не съм разбирала причината, поради която човек подценява колегите си или се конфронтира с тях. Ако сте собственик, мениджър или старши сътрудник, как си представяте, че ще накарате другите да дадат всичко от себе си, ако са наплашени или недоволни? Всички имаме нужда да бъдем поощрени, оценени, да получим признание. Ако уважавате работниците си и ги подкрепяте, те ще работят по най-добрия възможен начин. Не вярвайте в мита, че е трудно да си намерите работа. За много хора това може да е вярно, но не и за вас. Започнете някаква работа и вашето съзнание само ще прокара пътя ви по-нататък и по-нагоре. Не се страхувайте от нищо. Ако чуете, че бизнесът на компанията не върви или икономиката е в застой, заявете: може за някой да е така, но не и за мен. Аз винаги ще успявам, независимо къде работя и какво става около мен. Хората често ме молят да им дам утвърждения, които да изгладят отношенията им с колегите. За много от тях работата е най-важната част от живота им. Аз съм дълбоко убедена, че това, което давам, ще ми се върне многократно. Тази максима важи за всички области на живота, включително и за работата. Важно е да се знае, че всеки работник или работодател трябва да обича работата и работното си място, защото за дадения момент то е негово неотменимо право. Затова на работното място трябва да цари божествена хармония, която ще ни направи по-продуктивни и по-доволни от положения труд. Всички проблеми си имат решение. Няма въпроси без отговори. Опитайте се да погледнете зад конкретния проблем и да потърсите божествения отговор за всяка неприятна ситуация, който ви се струва, че се задава. Учете се от всеки спор или грешка. Не търсете вина, а се обърнете към себе си и намерете истината. И се освободете веднага от мисловния модел, който ви е довел до тази ситуация. Убедена съм, че ще успеете във всичко, с което се захванете. Вършите работата си с хъс и умение. Служите на другите с желание и радост. Във вас, около вас и около работното ви място цари божествена хармония. Ако обичате работата си, но мислите, че не сте заплатен добре, тогава благословете с любов заплатата си. Благодарността към това, което имате сега, ще позволи утре вашата заплата да нарасне. И моля ви, нито дума срещу служебните ви задължения или колегите. Собственото ви съзнание е причината да сте там, където сте сега. И само промененото съзнание може да ви отведе до по-висока позиция. Можете да го направите. Предлагам ви няколко съвета, които ще ви помогнат да се справите с напрежението по време на работния ден. Сутрин, преди да отидете на работа, направете следното упражнение. Просто се настанете удобно и се концентрирайте върху дишането си.
Ако усетите, че мислите ви бягат на някъде, нежно ги върнете към дишането. Давайте си по този начин поне 10-15 минути спокойствие на ден. Не е трудно. Напишете следните утвърждения и ги поставете на видно място там, където работите. Моята работа е източник на божествено спокойствие за мен. Благославям работата си, обичам я и тя ми отвръща със същото. В мир съм със себе си. Когато началникът ви вдигне кръвното, си кажете: давам това, което искам да получа. Любовта и уважението ми към другите ми се връща по различни начини. Не допускайте рутината да сложи граници пред мислите ви. Животът ви може да бъде изпълнен с любов и радост, защото работата ви е част от божествената идея. Не забравяйте да си напомняте всеки ден преди работа: независимо къде се намирам, аз живея и работя сред безгранична доброта, безгранична мъдрост, безгранична хармония и безгранична любов. Позитивни утвърждения за успех в работата. Радостта, която откривам в кариерата си, се отразява на целия ми живот. С колегите насърчаваме взаимно успехите си. Идеалната за мен работа ме чака и аз скоро ще я открия. Твърдо вярвам, че сме тук, за да се подкрепяме и напредваме заедно, и подхождам към всекидневните си контакти с това убеждение. Знам, че когато работя всеотдайно, съм възнаграден по всякакъв начин. Възможностите са навсякъде. Имам безброй възможности. Работата с другите е част от основната цел на живота. Обичам хората, с които работя. Заслужавам успешна кариера и съм готов да я приема още сега. Всеки, когото срещна днес в службата, заслужава цялото ми внимание и уважение. Моята работа ми помага да разгърна потенциала си. Успявам във всичко, което правя. С удоволствие давам подкрепата и съветите си на другите колеги. За мен е удоволствие да работя в това предприятие. Между мен и колегите съществува взаимно уважение и разбиране. Ограниченията са само възможност за израстване. Аз ги използвам като стъпала към професионалния успех.